мислеше върху заглавие, аз му измислих заглавие, което не е вярно. Тоест това, което стои в програмата от мен, за да има все пак някакво заглавие. Виждал съм програми на конференции, където пише името на човека и въпросителни, но според мен това не е, съвсем пък не е редно. Но пък голият човек е достатъчно привлекателно. Аз се надявах da дойдат тълпи студентки, като видят голия човек. Освен това заглавие е действително в контекста на Гамблен, който е много любим на Златомир Златанов, така че наистина върху тази тема може да се говори. Аз съм се спрял върху малко по-скучни неща. Един от старите проблеми у нас в така наречената хуманитаристика е постулирането на актуалност, на авторитетите на тази актуалност, на каноните на същата тази актуалност. Това постулиране обикновено следва формулите, това е модерно, така е модерно. По този начин автоматично възникват разделения между модерни и немодерни. Гордостта от това, че си в крак с времето и съответно срама, че изоставаш, че светът на мисълта вече е друг. Човек може дълго да се смее, виждайки колко своеволни са тези обявявания на актуалност, как модерното за едни в една среда изобщо не е такова за други и в други среди. Освен това, по-широко погледнато, какво значи модерност в област като така наречената хуманитаристика, която сама по себе си е радикално извън актуалността, не е ли по-добре, вместо да се занимава с модернизиращия проекти, тя да се стреми консервативно да опази, да съхрани онова, което е останало от нея. Един от хората, които имат силно отношение към актуалното, е Златомир Златанов. Имам предвид книгите му "Лаканиански мрежи", "Отвъд травма и революция" и Ален Бадю или "Опорството на нелогичните светове". Разбира се, при такова ангажиране с имена на автори, човек може да се запита защо е избрано едното име, а не другото. Защо Лакан и Бадю, а не някой друг? Този въпрос може да бъде задаван на много хора днес, които привилегироват определени личности над останалите, утвърждавайки тези личности като еталон на модерност и значимост, но не може да бъде задаван на самия Златомир Златанов. А всъщност, аз не съм единствен, за когото един от авторите, за които той пише, Ален Бадю, доколкото го познавам, е философ, към който имам доста съмнения. Смятам, че той елементаризира Хайдегеровото разбиране за събитието и облича постструктуралистки клишета в математически термини, а що се отнася до политическата му ориентация, тя е доста странна със своя маоизъм и сталинизъм. Онова, което най-силно ме притеснява в подобни изказвания на подобни хора е, че те също така не издържат и проверката на онова, което обикновено се нарича здрав разум. Златомир Златанов успява да ме убеди в обратното, че избора на авторите, с които се занимава, не е своеволен и не идва от авторитета на самите автори, и който като всеки авторитет, разбира се, е относителен, а от проблемите около нас. Просто тези автори се оказват рамката, в която тези проблеми могат да бъдат коментирани. Например, за мен бе неочаквано да видя в книгата за Бадю как тематиката на този философ може да опише добре днешната българска социално-политическа действителност. Тя не просто Тази актуалност не просто бива постулирана чрез името на някой нарочен за модерен автор, нито директно и злободневно бива коментирана, което я фрагментаризира, а бива видяна в своята конкретика като събития, които ни заобикалят, но също така и погледнато от дистанцията на придаващата и цялост обяснителна схема на автора, който обсъжда Златанов. Има и друго, по-важно от отношението към актуалността, към което ме насочват философстващите книги на Златомир Златанов. Въпросът за това какъв е самият Златанов. Писател или философ? Писателстващ философ или философстващ писател? Поставям така въпроса или, а не и, защото текстовете на Златанов ме убеждават, че човек не може да бъде едновременно писател и философ. Има нещо, което пречи на тази симбиоза. Образният сетивен език на литературата не може да преминава безпроблемно в безобразния, абстрактен, студент в кавички език на философията. Той може като че ли само да насочва към него, да се обръща към него, но не и да го постига. Точно това се случва в философстващите книги на Златанов. Макар и занимаващи се с философска тематика, те писателски не издържат на нея и се вплитат в единичното, в случката, в събитието, а интелектуалната конструкция не бива натрапвана. Тя по-скоро остава във фона.
Същото прави и самата поезия на автора. Тя ни въвлича в конкретното, в детайлното, дори самите заглавия на стиховете му често са такива, например Влакът ни Изохари, като безобразното и понятийното само бива предусещано. Това предусещане на философското, а не самото му постулиране, прави от поезията на Златомир Златанов и от неговото творчество изобщо в истинския смисъл на думата философски. Благодаря ви.